Хора, отдолу ми се падна ето от тук една кутия. Знаете ли какво лайно ми се падна? Което за мен е ужасно. Хора, това е най-грозният скин на студа, брат. Това е най-грозният скин. Много шарен. Не е както трябва. Не искам да сбъркам. Къде си ми? Това ли са ми квестовете, бе? Не, шегуваш се. Шегуваш се. Няма как това да са ми квестовете. Как? Значи други квестове къде изчезнаха? Аз съм направил всичките си квестове.